Hallo liebe Kinder, hallo liebe Zuschauer. Ich werde euch heute ein bulgarisches Märchen, also eine Geschichte aus der traditionellen bulgarischen Literatur vorlesen. Es handelt sich um Hitar Peter. So ungefähr sah der aus. Hitar Peter ist ein sehr schlauer Mann. Wie sieht man dann hier in den bulgarischen Trachten? Und der hat immer geschafft, sich mit den reichen oder wohlhabenden Menschen anzulegen und damit aber immer Vorteile für sich zu gewinnen. Und wenn er auch ab und zu mal Geld von ihnen erhalten hat mit seinen lustigen Geschichten, dann hat er dieses Geld an die armen Menschen verteilt. Und dadurch ist er natürlich auch sehr beliebt in der bulgarischen Literatur. Und das Märchen heute heißt Gubo wird Tschurbadschia oder der dumme Reiche sozusagen. Das ist so die indirekte Übersetzung. Genau, so sah der Hitta Petta aus. Und jetzt werde ich Ihnen die Geschichte vorlesen. Bedniet Hitta Petta, Chesto Kasval. Padnat od някъде 10 жълтици. Ще има и аз да живея и на сиромасите да давам. Ами ако са по-малко, попитали го. Ако са по-малко, хич няма да ги погледна, засмивал се той. Веднъж един чорбаджия решил да се пошегува и фикнал в пояса на Петра 7 жълтици. Минало ден, минало два. Петър не се е обаждал, нито се похвалил на някого. Мълчал си. Чорбаджията започна да се тревожи за жълтиците си. На третия ден, рано-рано сутринта, той се е справил пред Петровата къща. Потропал и извикал. Какво има? Показал се още сънен Петър, но като видял чорбаджията, поокашлял се и го поканил да влезе. Не ти идвам на гости, а да ми върнеш 9 жълтици, казал троснато сърдития чорбаджия. За какви жълтици се бълнуваш? Престорил се неизненадан Петър и го доядял, че чорбаджията иска 2 жълтици повече. Жълтиците, дето ти ги пуснах он един в пояса. Колко жълтици си ми пуснал? Попитал Петър. 9, настоял чорбаджията. Вярно, аз намерих в пояса си жълтици, но те не бяха 9, а 10. Значи друг някой ми ги е пуснал. Нарочно излъгал Петър да ядоса още повече чорбаджията. Слушай, Петре, не ми е до шега. Може да съм сбъркал, та вместо 9 съм отброил и съм ти пуснал 10. Но ти, ако не ми върнеш още сега жълтиците, ще те отведа на съд, скръцнал с зъби чорбаджията. Петър. Пеш и кърпен на съд не излизам. Ако ми изпратиш най-хубавото си магаре и нови дрехи, веднага ще дойда. Наивният чорбаджия се съгласил. Още същия ден, пременен с нови дрехи, Петър яхнал най-якото чорбаджийско магаре и отишъл в града при съдията. А съдията бил Настрадин Ходжа. Той бил, така да се каже, началника на съдията. А това са всички съдии. Та Настрадин Ходжа погледнал чорбаджията, огледал Петра и ги запитал. За какво спорите? Ходжа, започна да се оплаква чорбаджията. Където седнеше и където станеше, Петър казваше,
че ако му паднели от нивиделица 9 жълтици, ще да живее богато и на сиромасите да дава. Ако са по-малко жълтиците, нямало да ги погледне. Аз реших да се пошегувам с него. Преди няколко дни, без да усети той, пуснах в пояса му 9 жълтици. Тази заран отидох да се ги поискам. А той не ми ги дава, този хитър Петър. Петър отговори. Ходжа, аз намерих в пояса си не 9, а 10 жълтици. Не знам откъде са ми попаднали, но този човек сигурно се е побъркал, съснял се Петър. Защото къде се е чул и видял чорбаджия с пари да се шегува? Пък на това отгоре за нещо да пуска жълтици в пояса на сиромах човек. Де се е чул и видял? Чорбаджиите мислят, че и душите на сиромасите са техни. Ако попиташ сега, чие е магарето, с което дойдох, той ще каже, че е негово. Разбира се, че е мое, обадил се чорбаджията. Ето, чули ходжа, засмял се Петър. Ако го попиташ, чии са дрехите, дето са на гърба ми, и за тях ще кажа, че са негови. И те, ходжа, и дрехите са мои, настоял разгорещен от чорбаджията. Насредин ходжа се позасмял, поклатил с глава и казал: ама, чорбаджи, ти наистина не си с ума си. Като се върнали в селото, Петър съблякал дрехите, метнал ги върху гърба на магарето и пам! Изпратил магарето обратно пред чорбаджията. А жълтиците до една раздал на сиромасите. И така Петър яхнал старото си магаре, облякал старите си дрехи и си отишъл у дома поживо, поздраво. И на вас ви пожелавам още много хубави приказки и бъдете здрави и до нови срещи. Довиждане!